ги видя, защото ми показва. Така. и оцета също включва към играта. Добре. Пила съм оцет. Давай. Ама оцет със сол, нали ще е вкусна? Да, ще направим. Чинели. Да. Оцет, сол и прас. Така ще го вземам. Мале, ще ми развиеш пръза, ма. Не, пръза да го яш, после слагаш сол и после това. Но ти не сложи. Окей, да. Вкусно беше. Никой. Но сам води. Аз предизвикам себе си. Крака ми предизвиква другия ми крак. Майка ти подказал. О, съжалявам. Покажи се малко, Дани, бе. Ма съм така, ма просто камерата ми... Ти мене. Предизвикам те да изядеш вафъл с оцет. Добре. И малко сол. Добре. Колко са! Вкусно ли е? Наистина. Че го глътна наведнъж, нали? Пак аз себе. Да, сълзикам се. Предизвиквам те да изядеш... Не, предизвиквам те само една вафличка да изядеш, вече мини това. И ябълка можеш. Напълно. Не, това е краставица. Не, ябълка. Краставицата беше. Ябълката бе. Давай ти. Айди, почвай. О, капачка! Предизвикам те да издеш сол. Само сол. И то много колко мен. Преш ма да. Чакай. Слагаме. И... Давай, няма колебания, давай. Дай ми лицата друга камера. Това се отбиваше, бе? Ябълка с оцет. Прас. Ябълка с оцет. Да. Не, аз се предизвиквам. Да. Ябълка с оцет. Ама, Чакай. ама това е моята влеза. Това е моята. Добре. Има оцет. Да, видях. Не ябълка. Давай, върчи. Само, че малко кисело, нали? Малко, само Колко време сме правили в това? 7 минути. Вляза. И аз пак аз. Предизвикам те да дадеш вафла с прас и краставица. Аз била теб в опа. Няма нищо, чакай да нарежа още прас, защото... Ти играй, Дани. Само една краставица. Не казах сол. Вкусно ли е? Да. Трябваше да направим листчета. За какво? Да ги показвам. Няма нищо. Колко точки? Няма нищо. Да пишем тук 4, 3, 5, 6 и 7, 8. Няма нищо, хора. И това беше... Не,
На майка ти путката. Боже, какво направила? Какво съм направила? О, бе! Не дай се подиграеш сама. Айде играем, сега ще направим друго предизвикателство и наистина 100 път ще направим лапа и хуйове. Ще направим ще е същия клип. Стоп, пауза. Да. Да, хайде, нека започваме. Така, хора. На Янито трябва да изкажем. Пауза. Пауза. Вижте. Вижте устата. Къде ти устата? Стоп, пауза, какво правиш? Стоп, пауза. Пауза! Вижте го. Вижте го. Вижте му устата. Стоп, пауза. Стоп, пауза. Пауза! Ама не може така. Вижте го, вижте го, вижте го. Вижте го езика. Стоп, пауза! Мерси. Ма трябваше аз да ти кажа пауза. Стоп, пауза. Стоп! Стоп, пауза. Стоп! Така ти лигите. Стоп, пауза. Стоп, пауза. Стоп, пауза. Трябва да кажеш пауза. Пауза. Вижте го, вижте го. Вижте го. Хайде. Стоп, пауза. Сега ще си направим малка почивка, да си хапнем краставички. Ето, хапнете и вие. Не. Ето, хапнете и вие. Майка ти. Не, дръпни са. Вижте как са мести. Дай ми вземе крастицата. Дай ми сега. Да, искам сега ще предизвикам Дани да предизвика мен на нещо. Дани, искам да ме предизвикаш да ближа като коте е този оцет. Предизвикам да оближиш това като коте оцета. Снимай ме. Не, сложи го там. На мястото. На мястото го сложи. Не, бе, човек. И така. Това беше клипа. Няма, това ще. И това беше клипа от мен и Яница, която ближи оцет с като котка. Чао, хора!